Здравейте, казвам се Радостина Гладкова. Реших да направя това видео по повод на това, че днес говорих с 4 души и това, което ми направи впечатление е, че и 4-мата казаха една дума, именно обединяване. Това много ми хареса, защото това е пътя, това е шанса на България да излезе от състоянието, в което е в момента. А то, предполагам, всички са съгласни, че изобщо не е розово. Общо взето в момента всички хора се ориентират към това да се обединяват с други дейни хора в съзидателна посока, именно нещо да се гради, нещо да се прави, защото икономиката ни е... той просто няма. Дори и аз, като творящ човек, който се опитва да прави различни неща с цел да си подобряваме здравето, като например альтернатива на енергийните напитки, а именно пробиотични напитки с адаптогенни гъби и неща правени от рециклирана хартия, които са по-скоро с цел естетика, защото човешкото същество има нужда от естетика в живота си, за да си повдига духа. Изобщо всякакви такива неща полезни. Аз също не бих искала да ги правя нещата под формата на бизнес, чисто и просто защото се притеснявам, че българското правителство ще действа по-скоро като бухалка срещу мен, като собственик на малък или голям или какъвто и да било бизнес. И това го наблюдаваме ежедневно. Дори наскоро имах разговор с една дама, която е данъчен инспектор, и тя каза, че дори по време на COVID е имало затваряне на имало заявки за затваряне на 2 фирми долу-горе средномесечно, докато в момента има заявки за около 5 средномесечно. Тоест, в момента правителството ни е толкова в безизходица, толкова не знае какво да прави, толкова няма икономика в България, че експлоатира всякакъв вид дейности и бизнеси в България. Дори е почнал да пробва вече и обикновения гражданин, било то чрез данъци, чрез повишаване на сметки и така нататък, макар че повишаването на сметките е по-скоро симптом и ефект на некадърността им. Общо взето в голяма безизходица сме. Но това, което много ми харесва, е, че хората наистина се обединяват. Следващата стъпка е кооперативи. Това се е правило преди и отново това ще се направи. Просто винаги, когато държавата е в безизходица, народа се обединява. Тъй като когато политиците нямат общо с реалността и не разбира, че трябва да даде за да получи, то да дадеш не е кой знае колко трудно, ти просто трябва да дадеш условия, те хората сами си правят нещата, защото не може да контролираш живота. Живите организми не можеш да ги контролираш, можеш само да им даваш условия да се развиват, можеш да ги подкрепяш, да ги пазиш, да ги подхранваш и да даваш посока. После всеки жив организъм има енергия и когато я насочиш, нещата се случват. Но ние сме в ситуация, в която нашите управленци идея си нямат къде се намират, нямат никакво намерение да правят нещо в посока градене, по-скоро всичко е рушение и смукване на настоящето. Така че хора, ако не знаете към кого да се обърнете, за да се обедините и да правите нещо, или ако пък имате нещо, което искате, винаги сте искали да направите, то намерете още съмишленици, не е чак толкова трудно. Не става сам човек, просто няма как да се случат нещата. Ако искате да правите нещо сами, има една приказка: ако искаш нещо да го направиш бързо, прави го сам. Ако искаш да стигнеш далеч, прави го с други хора. Знам, че е популярно мнение сред българите, че нещата трябва да си ги правим по-сами и по-отделно. Не е така. Нещата на практика са други. Тръгвате, всеки поединично тръгва да прави нещо, но по пътя търсим съмишленици. Просто няма друг начин. И кооперация с защитниците е много добър вариант. Ако някой се интересува, мога да дам подробности.
и да помогна с каквото мога. Аз съм също в такава ситуация, също търся съмишленици за това, което правя. Здравето е в наши ръце, здравеопазването на България под всякаква критика. Средната възраст на медицинските работници в България е 65 години. Хората, които идват в България да се обучават за медици, обикновено са от други държави и след приключване на образованието си в България се прибират по родните си места. Много малка част остават от тях, даже според хората, които са в тези среди, няма такива. И общо взето в България по-бързо лекарите си отиват, отколкото да се заменят, тъй като за да стане един лекар в България е нужно време, нужно е специализация. Още повече, че така е зададена здравната ни система, че твърде много отговорности са скачени за един лекар. Не се дава толкова много възможност на медицински сестри и така нататък, които да насочват към определен специалист, макар че една медицинска сестра минава също обучение, което минава един лекар. Да, не е толкова специализирана, но също би могла да даде идеи даден човек, който има конкретен тип заболяване или някакъв проблем, може да даде насока към какъв специалист да се обърне. Което дори не е нужно да се прави задължително очи в очи. Сега, това са един вид предложения, може би, промени, които биха облегчили положението ни в момента, но няма кой да ги приложи, няма кой да помисли в тази посока. Защо? Защото икономика на експлоатация, ако мога така да нареча положението ни в момента, не предвижда хората да бъдат здрави, проспериращи, да се чувстват добре, да са спокойни и така нататък. Аз имам една такава реплика, съм си измислила. Злия гений на българските управляващи е достигнал до ниво, в което той успява да намери печалба, дори когато нещата са зле. Тоест, ако българите стават все по-болни, това е добре, защото ще се продават повече лекарства. Или пък ще търсят по-често медицинска помощ. И така нататък, и така нататък. В смисъл, това е безкрайно. Но логиката, когато говорим за системи от живи човешки същества, пък и да не са човешки, дори всякакъв вид живо същество, то има нужда наистина от условия, от грижа, за да може да се развива и да твори, да отдава и изобщо да се грижи за това, което е около него, за околната среда и нещата да стават все по-добре. Така че, хора, наистина аз съм обнадеждена, все по-често се говори за обединяване. Истината не е толкова в материалния свят, в парите, по-скоро е в взаимоотношенията, в това да обменяме, било то енергия, някакъв вид информация, материали, каквото и да било, но по-скоро така заедно да си помагаме и да споделяме ресурсите, които имаме, а не да се делим, да си ги къткаме за себе си и до никъде да не стигаме. Дори мен ми е много забавно, когато видя някакъв блок, който който е малък блок и вместо да се направи едно централно решение, да речем за отоплението, това, което се прави е климатици на всеки етаж. Защо, при положение, че може да се измисли нещо за отопляването на цялата сграда, което е по-ефективно и не знам. Но така няма как да се кара просто. Виждам все повече млади, които, включително и аз, които просто нямат желание да работят в държавата си. По-скоро ще се върнем по селата, ще си правим всичко от нулата, без да се занимаваме с магазини, било каквото и да било, отколкото
участваме в тази схема, защото наистина за да си гражданин на тая държава, да бъдеш данъкоплатец и така нататък, ти се чувстваш омерзен, чувстваш се едно си участник в някаква схема. И особено когато си наясно къде отиват парите от твоите осигуровки и така нататък, и ми просто не става. Не е приятно. Хубав ден желая!